Не ми чок, ние тук сме много свинята. Аз Блак Девила, Джони Ту и Вок са чек. Аз почнах един. Дай първо да тръгнем към един Блак Девила. Фани Вокс! Вокси, фани Вокс! Фани го, фани го! Вой, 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 вой! А, не, аз бия Вокси. Вокси. Не, бия го в момента. Чакай, трябва да... Чек, не те чувам. Аз съм сал... То ви кои останахте, бе? Чакай. А. А уж нашите идиоти ще го цепят с злъко, е. Големи са шматки, човек. Аре, фанети го, е. Ко са забавите толкова? Аз го дропна. Той беше без каска, човек. Къде петвенно, човек? Аз и някакъв още ти скочихме. Аз ти щупих каска. После останахме само аз и ти. Хубаво, аре, аз няма да... Аз няма да се бия срещу Джонито. Да остане на Блак Девил. Ама е то, що го бия, не знам що. А, то с... А, е, джиджи. Другия къде, бе? А, ето къде е. А, той е наш, бе. Къде е, бе? Къде е, бе? Къде отсреща е човек? Абе, къде е Толсо, е? А, ето го, е. Най-сетни го открихте, Толсо, е. Чек 5 минути не можем да убим, идим, ме. Точно. Аз съм дропнал кои? Кимела, Вексус и Никич. Еми, джиджи.